Всеки има нужда от една Мис България, такава вълна от коментари заля социалните мрежи през 2015-та, след конкурса Мис Вселена. Тогава Мис България, Радост Тодорова, окуражи Мис Филипини да си вземе короната, след като водещия погрешка я беше дал на друга красавица. Всеки има нужда наистина от една Мис България, но само капитанът на националния ни отбор по футбол Георги Костадинов успя да спечели сърцето и двамата сключиха брак, уважаеми зрители, на Иванов ден, а малко след това обявиха щастливата новина, че ще стават родители. За новия живот и мечтите, от които не трябва да се отказваш, въпреки всички пречки, ще си говорим сега с Радост Тодорова, която вече е госпожа Костадинова. Госпожо Костадинова, здравейте! Да, здравейте! Много ми е приятно. На нас още по-ни е приятно. Как сте, госпожо Костадинова? Ами много съм добре, благодаря. Чувствам се така по време на бременността много щастлива и всъщност имам чувството, че от това мое щастливеене ми минаха и лошите симптоми много бързо. А какви симптоми имаше лоши? Ами на бременността, предполагам си ги изпитвал и ти. Да, аз в момента ги изпитвам, защото съм в трети месец. Честно казвам, така бързичко отмина всичко, но те казват, между другото, момченце, че може би така по-бързо ти минават симптомите. Значи тъй като момченце. Момченце, чакаме, да. Страхотно. Малък футболист от сега ритък по баща си. Кой месец си? Вече съм 6-ти месец. Да питаме ли за име или е тайна? Не, това съвсем е тайна, да, имам забрана да казвам. Разбрах. Но сте го решили? Решили сме го, да, още преди да се появи. Но зодията се дава да бъде лъв. Лъвче като едната си баба, която за първи път моята майка ще става баба, тя е много щастлива на седмото небе. Да, как изразява своето щастие? Обажда ли се да прекъсва да те пита как си? Да, даже малко досадно от време на време, така в началото беше. Мисля, че вече даже са си направили график бабите, кога ще идват да го гледат. Въпросът беше, кога ще ражда, че аз вече съм си взела един месец отпуска. Браво. Да, вече са го решили. Ма ти си късметлийка, защото знаеш, не всички баби искат да си гледат внуците, макар че са длъжни. Боже. Така е, наистина. Ти наскоро имаше и рожден ден, на 27 стана. Да. Как го отпразнува? Ме честно да ви кажа, не го усещах толкова като празник точно този ден, по-скоро, защото, ви знаете, доста време се опитвахме да имаме дечица и някак откакто се случи това нещо, не искам да прозвучи банално, но всеки ден се чувствам така, сякаш ми е празник и завършвайки деня благополучно, бебето е в корема, нали, салам, стой си там малко, да си стои да расте, се чувствам много щастлива. Да, и това е всъщност по-важно. Да, рожденият ти ден вече, виж, на заден план почва да върви. Да, да, така още ще, преди да се е появила. А така и това, предполагам, си го чакала с нетърпение рожденият. Разбира се, като всеки човек. Не, на младите момичета знам, че е особено специален рожден ден, ама вече друго е важно. Георги, някаква изненада не ти ли направи? За рождения ден, да, прати ми подарък. Всъщност ние бяхме в Пловдив с една моя приятелка и беше подготвил да ми донесат цветя. Той винаги се грижи за това и така малките неща, едно от неговите качества, в което аз се влюбих още от начало, е, че той обръща внимание на малките неща. Зодия Дева? Да. Така сме ние. Това си имало е изненада, въпреки че всъщност той е далеч и сте разделени в момента, тъй като той играе в Русия. Да, вече няколко месеца. Още не е усетил бебето как рита, а то на него вече тръгва да се мята с ритането, но се надявам съвсем скоро да си дойде и да имаме повече време. Всъщност това си пожелах и за рождение. Ти от кога не си го виждала? Ами от месец и се очертава още поне 2 месеца да не се видим. И ние поне сме много добри хора. Решихме да те срещнем с него. Така ли? Защото знаем, че това е трудно за вас и от разстояние имаме едно обращение от любимия ти Георги. Ето, заповядай към първа камера да си го видиш. Радост е една бомба от емоции. Тя може да бъде изключително позитивна, изключително много да се смее, да се забавлява, но следващия момент може да плаче, да тъгува. Това беше, може би, нещо, което така първо ми се наби на очи и много така силно ме привлече. В интерес на истината, с Радост живеем от първата ни среща. Бях сигурен на 100%, че ще игра в чужбина и затова реших да действам мигновено и предложих да се откажа от всичко и да дойде при мен. Като им обещах, че от този момент ще се грижа за нея като за моя жена и много се радвам, че тя ми повярва, че постави на първо място нас, а не себе си, тъй като това бе първата така най-голяма крачка в името на нашата любов. Че на времето постепенно започнахме да планираме да се разширяваме, както се казва. И много се радвам, че в момента, както вече знаете, тя вече е бременна. Минахме през много сложни моменти, особено тя. Всички двойки, които са изпадали в такава ситуация, смятам, че осъзнават, че в един такъв момент вие или ставате по-силни, се спотявате, или се появява една празнина между вас.
много се радвам, че въпреки всички трудности, ние с радост станахме още по-близки и успяхме така да създадем една солидна основа за нашето семейство. Доста по-тежко преживяхме предните неуспешни опити, в които, както знаете, за една жена това коства изключително много. На първо място здраве, на второ място емоции. И може би третия път така се оказа за нас щастлив, въпреки че едното детенце не се закрепи. Ние го отчитаме като сполучлив опит и сме благодарни, че в момента тя е бременна и сме в очакване на нашето детенце. Колкото и често се чуваме, колкото и често да си споделяме разни неща, свързани с това как се чувства тя на първо място и след това, разбира се, нещата свързани с бременността, е доста тъжно и неприятно, че сме разделени, но това е поредната жертва, която ние двамата правим в името на нашето семейство и ние го съзнаваме това нещо и смятам, че въпреки, че сме разделени, връзката ни остава изключително силна и сплотена. Тя мина през много битки, тя доказа, че е много силна, много бормена, много целеустремена. Смятам, че тя е един страхотен пример за моето поколение жени и се надявам този пример да продължава да го дава всеки един ден. Аз знам колко много и коства на нея, колко много енергия, но виждам, че обратната връзка е страхотна и тя помага на изключително голям брой хора. Много мило и много ви благодаря, че сте направили връзка с него. Мислех, че няма да плача. Ето, че ми се насълзиха очите. Между другото, докато говореше, бебето вече познава гласа му, защото явно се... Да, ние се чуваме постоянно. Веднага започна да подритва отвътре. Чубаш и да мърда. Да, ами да, те чуват вече. Мисля, че от 5 и 6 месец натам. Много трогателно и въобще. Георги много хубаво говори за тебе. Много... Дева. Дева, но много с любов и с обич и с разбиране. Колко си силна и борбена и през колко неща си минала. Всъщност на теб през тези 5 години, в които е течала борбата ви да си имате детенце, кога ти беше най-трудно? Най-трудният момент беше втория опит инвитро, защото тогава всъщност забременях за първи път и няколко седмици след това загубихме бебето. Когато си опитвал да имаш дете толкова много време и в един момент се случва, малко се успокояваш и... Страх те съвсем да се зарадваш, но все пак вътрешно имаш надеждата, че нещата вече са се оправили и всичко е наред. За съжаление не беше така и едно от нещата, които аз си повтарях през цялото това време, беше да не се отказвам, защото знам колко много двойки преминават. Всъщност и вие ще се изненадате, и нашите зрители ще се изненадат, колко много двойки дори в най-близкото ни обкръжение преминават през репродуктивни проблеми, но се притесняват да говорят за това. Това беше и една от причините ние да решим да говорим публично, защото няма нищо срамно в това да поискаш помощ, да имаш нужда от помощ, разбира лекарска. Още в момента, в който аз знаех, че съм го загубила, вече записвах часове за следващи прегледи. Нямах търпение да опитаме отново, защото знаех, че дори този опит, въпреки неуспешен, води до нещо. Е крачка напред в правилната посока. И все пак, какви бяха пораженията емоционално и психологически за теб? Мисля, че пораженията винаги ще останат. Хората казват, че когато се случи хубавото събитие, забравяш. Няма как един човек преминал през всичко това да забрави, както и хората, които не са преминавали през това, не могат да разберат напълно какво изпитва емоционално. Защото въпреки физическата трудност, напълняване, което е едно от най- малките проблеми, но то е първият и главен фактор, когато организма ни започва да показва, че нещо не е наред, тъпченето с хормони, аз бях на инжекции непрекъснато. Всъщност не това е най-трудното, трудно е емоционално, точно всяка загуба и всеки негативен резултат води до така едни много, как да кажа... Депресивни, ако ще се спомня. Ами да, да, аз съм стигала до момент, в който съм си мислила, че ще потърся психологическа помощ, просто защото не съм знаела как да се справя. Но в тези моменти човек, който ме подкрепяше и беше неотлъчно до мен, беше Георги и до ден днешен го прави, за което аз съм му изключително благодарна и смятам, че без него нямаше да се справя. Вие сте двама в това. Да, вие минахте през няколко. За съжаление, да, сте имали и друг много тежък момент. Вече след успеха на третата процедура.
Това не искам да си представям през това пък как сте минали. Ами да, бяха близнаци, бебенцата, но едното се резорбира, то се нарича синдрома на умиращия близнак, когато организма всъщност осъзнава, че няма как да се справи с две. И едното отпада за сметка на другото. А това е някаква спасителна процедура на организма, така ли? Ами така го възприемам аз, то не е доказано медицински, но така се възприема. И всъщност ние се шегуваме, че това, понеже в Русия е правено инвитрото и там интересното е, че ти казват пола. Избираш си пола на бебетата, които да ти върнат, тъй като ние правихме генетични изследвания, за да сме спокойни и сигурни, че ембрионите са здрави. И върнахме момченце и момиченце. Момченцето се закрепи, се шегуваме, че момиченцето е дало път на батко си да порасне после, когато се появи един ден живот и здраве, да я защитава. Но много сте много сте така обнадеждени и позитивни, което е много хубаво, защото това е въпрос на психика и много хора не издържат, но вие го правите. Смятам, че това е ключа към успеха по този път, да бъдеш позитивен и въпреки трудностите да не спираш да вярваш, че ще се случи, защото аз с всяка инжекция, която сама си биех, знаех, че тя ме приближава. Да, знаех, че тя ме приближава към успеха. И съм с една крачка напред, въпреки че може този път да бъде неуспешен, няма нищо, следващият ще бъде. А всъщност, какво ти споделят момичетата и други жени, с които ти си пишеш, споделяйки ти през какво си минала? Много хора се притесняват да говорят за тези проблеми. Аз дори имах една случка с майка ми, която в началото каза, така изтърси на врачански. Ледена съм с тея вашите лабораторни бебета. Ледена? Да. Какво така е, това е един израз, понеже съм от Враца, ми че е много притеснена. Ага. Тъй като и те са друго поколение, а и много хора точно заради това се притесняват да говорят, защото се възприема така сякаш това не е твоето дете, не е твоето бебе. Че има нещо ненаредно. Да, че има нещо нередно, тъй като не е станало по естествен път. Това което, не е, нали, така. Ясно, че изобщо не е така. И дори бих искала тук да обърна, да отворя една скоба. Дори в случаите, в които е донорска яйцеклетката, да кажем, дори в тези случаи това си е тяхното детенце на тези хора, защото не ставаш родител, когато родиш. Ставаш родител, когато отгледаш едно дете и го възпиташ да бъде човек в нашето общество. Добре, и понеже Георги наистина много те обича, той ти го обичаш, разбира се. На мен ми любопитно как се запознахте, защото той ми каза, че още от първия ден едва ли не, когато сте се загаджили, сте започнали да живеете заедно, което може би не е толкова често срещано, и младо момиче като теб, топ красавица и така нататък. Еми да, сега в този смисъл. Пораснаха ми ушите. Толкова бързо реакция да вземеш това решение. Разкажи как започва всичко за вас. Много беше интересно, че аз съм човек, който трудно се доверява изцяло на някого, но от първия момент, в който се запознахме, дори и кучето ми, понеже тя е малко така злобничка, нали, те се мятат на стопаните си. И кучето ми го допусна, не го лаеше, не го хапе по никакъв начин, просто той от първия момент стана като мой мъж. Дори аз не знам как да го опиша с думи, тази емоция, която изпитах. Абсолютно естествено. Ти си имала кариера, която е вървяла доста добре. Тогава си била в Индия, ако не бъркам. Бях в Индия, върнах се от Индия и вече имах договор за Индонезия, 3-месечен, тъй като моделските договори са горе-долу по толкова време и трябваше да заминавам. Той каза, слушай сега, сядаме на масата и решаваме. Вие сте гаджета от съвсем скоро. Ние сме гаджета от месец и половина. Или идваш с мен, или връзка от разстояние няма да водим. Какво стана? Отидох аз с него и сега връзка от разстояние заради него. Значи той предлага, но нещо не може да го спази. Не, наистина. И всъщност да, в този месец и половина ти трябваше да вземеш това голямо решение. Да, дали... да сложиш точка на кариерата си реално в името на любовта. Да, защото моделството е до време сега в момента, ако реша да се завръщам, няма как да се случи това нещо. И просто реших, че приоритет в този момент е този човек и го почувствах вътрешно. Доверих се на вътрешната си интуиция. Добре. Женската интуиция. Да. А което ми е интересно на мен към онзи момент, ти прочетох някъде, че казваш за себе си, че си била, как да кажа, че си се загубила, че си била объркана. Да. Нали, в този. Какво означава това? В смисъл, в какво състояние и положение беше ти, че да може Георги да те оправи, така да се каже? Ами не бях сигурна как ще се развие живота ми. Не бях сигурна какви точно са мечтите ми и към какви цели, тъй като аз съм овен. Овните ние се славим с определени цели, да, и се стремим да ги постигнем с всички сили. И той ми помогна да преоткрия себе си по начин, по който аз да виждам точно така правилно напред и
за първи приоритет за мен застана семейството. Семейството с него. А не личният живот, кариера, авантюри и така нататък. Вижте, всеки в един момент трябва да прави компромиси. В една връзка няма как да е 50 на 50 през цялото време. Има моменти, в които аз давам 100 или 90-80, защото той е долу и не се чувства добре. Има проблеми в отбора, случват се тези неща. В друг момент, както по време на инвитрото, аз съм по този начин, аз имам проблеми, той дава повече от себе си. Така че смятам, че в този момент аз взех правилното решение, едно от най-правилните решения в живота ми, да дам повече, за да може след това той го оцени, той човек, който оценява тези неща, както видяхме във видеото, и впоследствие започнахме да се напасваме. Браво. Казваш, че държиш нещата да се случват по реда си. И се оплодеш, да. Сватба и тогава деца. Защо да. Ти е толкова важно да караш по традиционния ред? Ами аз съм възпитана... Знаеш, че много хора в днещо време да, си имат и семейства, и деца, без въобще да се занимават с тази административната страна на нещата. Което е страхотно, защото всеки трябва да усети неговия начин. Аз съм възпитана по начин, по който тези традиции са устои. Устоите на семейството. Да бъде родено това дете в едно семейство. Защото имам една приятелка, тя се шегува. Мамо, защо си с тази фамилия? Тати е с друга фамилия. И така ми се искаше всичко да се случи по реда на нещата. Нали? Първо да ми предложи, без да съм бременна, после да се оженим, накрая да се роди. И то взима да става така. И то точно така стана. А предложението, сега като сме на предложението, защото ще стигнем и до сватбата, ето виждаме кадри от вашата сватба. Как ти предложи Георги? Къде? Какво измисли? Георги е голям романтик, между другото. Нещо, което много хора не знаят. Тъй като е спортист, нали, в спорта трябва да имаш много силен характер, но той всъщност вътре е много романтичен. Беше измислил предложение, в Русия се случи на 24 декември на Бъдни вечер. За тях не е бъдни вечер, но за нас не излязохме да си го празнуваме пред Болшой театър. Там беше невероятно украсено, много красиво. Аз въобще не очаквах, тъй като точно тогава беше и пункцията, така да я нарека, за хората, които са преминавали през инвитро. След тъпкането с хормоните, отиваш на една процедура, приспиват те напълно и изваждат яйцеклетките, така най-общо казано. Аз бях много ядосана. В този момент хормоните ти бушуват от всякъде. Изнервена, корема ми беше подут, сякаш съм в момента бременна, просто заради тези хормони. И се чувстваше много дискомфортно. Ужасно. И той ме накара да си облека рокля, което за мен беше много интересно. Аз бях сложила един панталон, че той вика: после, ако ти бях предложил 100 панталон, щеше да ме убиеш. И слава Богу, наистина много така. И той какво ти изведе? Изведе ме на вечеря в един невероятен ресторант в Москва и ми предложи на така красив фон на Болшой театър. Беше много романтично, бяхме само двамата. Нямаше заснемане на този момент, за което много се радвам, защото той остана завинаги запечатен в моето съзнание. И след това сте направили сватбата в тесен кръг с обещанието, че ще има голяма морска сватба. Това кога ще се случи? Ами това ще се случи и най-вероятно младия господин ще ме води към алтара, тъй като Георги е от Царево. Аз много харесвам този град и ми се иска да бъде там в старата църква. Да, може би красиво, сте много запознати. Да, невероятно красиво е. Но живот и здраве, нещата, ето, случват се едно по едно. Браво, радост, много хубава история и ти си толкова лъчезарна и прекрасна. Пожелаваме ти лека бременност, благодаря. Всичко да е наред и наистина ето така, както си ги представяш нещата, така да продължават да се случват. И добрата новина е, че таткото ще се завърне от Русия, нали, точно в момента, в който би следвало. Малко преди това. Малко преди това детето да се появи на бял свят, така че всичко се върви по план. Да, абсолютно. Ще издържиш още малко. Вярвам, сама, че когато човек има нещо в главата си като план, той го привлича и дори към Вселената така издава една енергия и му се случва. Ако се чувстваш самотно, имаш нужда от продукти, ние ни ще правим. Еми не, защото мъжът ти гледа и в Русия, нали, все пак неудобно. Благодарим ти, радост. Благодаря ви и аз. А вие останете с нас, продължаваме ето с какво.